Здравейте, аз съм Мариана Вакилска. Започва България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването в понеделник. С тема за онлайн известяване за свободни легла в Пловдив. Ще ви срещнем с единствената жена шофьор на автобус в Благоевград. Ще ви разкажем и за разкритията на археолозите в древната крепост в Русе. Да видим сега и местата, до които отиваме днес с нашите репортери и кореспонденти в страната. Благоевград, Бургас, Русе, Варна, Пловдив и Долище, Варненско, сме наживо. Предават Роман Сушков, Нивелина Нягулова, Галена Паскова, Силвия Русинова. Ето ги и тях. Колеги, здравейте, радвам се да ви видя. Здравей, Мариана. Начало. И започваме с тревожна информация от Русе във връзка с пандемията. Там леглата за болните не достигат. Как се справят с наплива от болни и какви мерки се предвиждат? Днес заседава областния оперативен щаб, а отговори очакваме във включване на живо от Роман Сушков. Здравей, Роман! Здравейте! Положението в Русе наистина е тревожно. Няма легла в COVID-отделенията нито едно. Липсва и персонал. Днес оперативният щаб, областният оперативен щаб заседава. Събраха се всички шефове на болниците, заедно с изпълняващия длъжността областен управител на Русе и председател на оперативния щаб Свилен Иванов, който сега е с нас. Господин Иванов, какво е положението? Какво си казахте днес? Наистина, ситуацията е доста усложнена. Наред с всички мерки, които щаба прие през последните две седмици, на дневен ред възникнаха най-големите проблеми. Това са местата за настаняване на болните от COVID и медицинския персонал. В тази връзка искам да ви кажа няколко цифри. Става дума в момента в болничните заведения на град Русе имаме 300 места, което е с 76 места над лимита. Това е във връзка за че не може да се откаже медицинска помощ на болните, но другата тенденция, която забелязахме, е, че от тези 300 места от област Русе пациенти са 191, което така показва, че от съседни области имаме доста голям процент от пациенти. В тази връзка се събрахме днеска извънредно на оперативния щаб да вземем някакви мерки относно това положение. Решихме първо да изпратим на съседните областни управители писма, с които ги молим да уведомят своите съграждани, че в нашите лечебни заведения няма да се приемат пациенти от други области, освен ако не е особено тежък случай. Знаете, че тогава няма как да бъде върнат. И вторият натиск, който се получава в последно време, това е натиска върху джипитата, тъй като лични лекари са първите, които трябва да бъдат уведомени за евентуално лошо състояние на даден пациент. В тази връзка решихме в четвъртък да бъде проведено онлайн обучение от специалисти от трите големи болници, с които да бъде запознат с новите указания, които идват от Европа, проведени са вече, и да се могат да се определят степента на заболяване и да се провежда успешно домашно лечение, тъй като това също много натоварва болниците, ако пациента не е ориентиран. Казахме, че няма нито едно свободно място, нито едно свободно легло в момента. Все пак, какви мерки взехте и какво ще бъде утре? Да, утре ще се разкрият още 22 места в онкоцентъра и Умбал Медика в момента подготвя 15 места, които очакваме заповедта на министъра за 20% места в университетските болници и по този начин че ще покрият този процент и най-вероятно до дни ще бъдат отворени и те. Тоест 37 места утре ще има още? Утре
Утре 22, 15 най-вероятно до 2-3 дена. Казахте комплексния онкологичен център. Ще има ли някакви специални изисквания, за да бъдат настанявани пациенти с коронавирус там? Тъй като там няма интензивно отделение, както и в Туба, там най-вероятно ще бъдат по-леки случаи, тъй като с особено тежките се занимават специалисти в двете големи болници. Днес имаше една интересна вест. Най-голямото русенско училище с около 1700 ученици, училище Левски, иска разрешение да затвори и да мине на онлайн обучение. Нещо за това? За съжаление, въпреки големите отговорности, които се стовариха върху областните щабове по всички големи градове, най-вероятно има така очакване, че това ще се случи за училищата, тъй като наистина и ние в Русия имаме места и училища, в които имаме заболяване, има някои, които нямат. Така че тези училища, които не минат по схемата или всъщност указанията, които даде министъра на образованието през педагогическите съвети, настоятелствата и негово разрешение, при постигане на медицински резултати най-вероятно ще бъдат предлагани за затваряне от регионалния инспекторат на щаба и по този начин те ще бъдат изпращани в дистанционно обучение. Благодаря ви. Господин Свилен Иванов, изпълняващ длъжността областен управител на Русия и председател на областния оперативен щаб. Само да кажа, имаше оплакване, че на пациенти, на хора се отказан транспорт с спешна помощ. Завършваме с една препоръка. Нека хората да опитват да преценяват какво е състоянието им и да не разкарват линейките, защото дори да ги разкарат, няма да има къде да бъдат настанени пациентите с коронавирус, а преди всичко и най-важното, както и каза господин Иванов, обръщайте се първо към личните си лекари, нека те да ви насочат, те да ви дадат съвет. Да, благодаря ти, Роман. Обективна преценка трябва да имаме всички ние и като пациенти, и като лекари, за да не се стига до фатален край и до сериозни последици. Всеки четвърти пациент на спешна помощ Пловдив е с коронавирус. През последните дни повикванията към екипите са се увеличили с 10-15%. Настаняването на пациентите в болница обаче вече става много по-бързо, защото в реално време се знае каква е натовареността на COVID-отделенията в Пловдив и областта съответно. Така е благодарение на новата електронна система за координация между болниците и центъра за спешна помощ, за което вече ви разказахме. Да видим как работи тя. В понеделник по обяд всички 8 екипа, с които разполага доктор Димитров, са изпратени на адреси. Пред центъра за спешна помощ има само една линейка, но преди да тръгне, тя трябва да мине дезинфекция заради транспортиране на пациент с COVID. И ако излезе катастрофа, трябва аз да излезе, което не е възможно. Завишават се повикванията. Ето виждате, има чакащи. Трябва да ви кажа, че не само COVID-19 е заболяване. 10 чакащи. Колко от тях са с симптоми на COVID? Всичките ще чакат, докато оправиме спешните състояния. Затова внедряването на новата система за следене на свободните легла в реално време е от изключителна помощ за спешния център. Така ще спестят дълги курсове на линейките от болница на болница в търсене на място за инфектирания пациент. Въпреки голямата натовареност, примерно тази седмица сме обслужили общо около 380-390 случая с COVID. Хоспитализацията става по-лесно и по-бързо, отколкото в предните седмици, където сме имали, да кажем, 250 или 160 такива случая. Медиците бързо се ориентират в системата, защото тези лечебни заведения, които няма свободни легла или са само с едно, светят в червено. Забавянето може да се получи само заради времето, което е необходимо на екипите на болниците, за да преценят дали е необходима хоспитализация, а това може да отнеме до час. Достъп до информационната система ще има и Министерството на здравеопазването. Тогава, когато работи добре и всичко е отбелязано, помага, защото виждаме в реално време къде и колко свободни легла има и можем да насочваме
екипите към тези болници. Още днес ще предложа на медицински съвет да бъде прият минимум процент съобразно разкритите във всяко едно лечебно заведение легла, които да бъдат пазени за спешна помощ, за да няма обикаляне на спешна помощ от болница в болница. 248 души са позвонили в спешна помощ за последните 24 часа. От тях 60 са имали симптоми на коронавирус, но само 14 са настанени в болница. Заради това медиците призовават в борбата с заразата да се включат и структурите на доболничната помощ, както Министерството на здравеопазването вече обяви. Хората, дигайки температура, получавайки някаква такава симптоматика, те искат да бъдат прегледани, да им се направи някакъв евентуално бърз тест или лабораторни образни изследвания. Не може всичко да го поеме нито само спешна помощ, нито и болниците. 21 екипа за областта да отидем на всеки един адрес, където има температура. Просто е невъзможно. И Пловдивската спешна помощ има служители, които са заразени с COVID-19 и се справят с усложнената ситуация, като дават допълнителни дежурства. От началото на пандемията няма нито един, който да е напуснал работното си място по свое желание. Създаде се психоза, сега пък защо викаме бърза помощ, като имаме температура? От страх. Пред големите държавни болници в страната вече работят фургони за преглед на пациенти с съмнения за COVID. Знаете това. През почивните дни стотици се наредиха пред фургоните за бързи прегледи и тестове в София. Във Варна мобилни пунктове има пред двете големи болници Света Ана и Света Марина. Каква е ситуацията там, ще ни каже Нивелина Няголова. Здравей, Нивелина. Здравей, Мариана. Всъщност ситуацията с фургоните във Варна е доста комплицирана и ще обясня само след малко защо се получава така. Първо да кажа, че ние се намираме в двора на болница Света Ана във Варна и това, което виждате зад мен, е техния фургон, който е поставен в съвсем близко до входа, откъдето минават пациентите с COVID. Защо е комплицирана ситуацията? Оказва се всъщност, че тези два фургона не са оборудвани. Няма ток, няма вода, те не са оборудвани с лаборатории вътре, така че няма как да функционират. Но по-страшното е, че дори да бъдат обзаведени, оказва се, че ще бъде много трудно да се намери медицински персонал, който да работи в тях. Тук специално за болница Света Ана се оказва, че те нямат нужда от този фургон, който да преглеждат пациенти, защото още от средата на месец март те са направили COVID-триаж. Този COVID-триаж работи и до момента и той се намира, сега ще се опитаме да ви покажем, точно тук на входа на спешния център. Нито един пациент не влиза вътре преди да бъде разпитан по видеовръзка от лекаря. Задават му се въпроси дали има температура, колко е висока, какви други симптоми има, дали има контакти с хора, които са болни от коронавирус. И едва тогава, ако се прецени, че човека има симптоми на COVID-19, той се препраща обратно, там откъдето ви казах, до входа, където се приемат пациенти с съмнение за COVID-19. Ако обаче се случи така, че има голям наплив на пациенти, които имат симптоми на COVID-19, разбира се, този фургон веднага ще бъде пуснат в експлоатация. В това ни увериха хората от болница Света Ана във Варна. Другата голяма болница, която е и университетска, Света Марина, се опитахме днес да разберем, тъй като и техния фургон също не е оборудван, той също не функционира, се опитахме да разберем дали имат COVID-триаж въведен, но така и до началото на предаването не получихме отговор от тях. И още нещо изключително важно, което днес стана ясно след заседанието на кризисния щаб във Варна. Отутре ще се иска от всички болници във Варна да увеличат леглата си за COVID-болни с поне 20%, защото, както стана ясно, ние сме на второ място след София по брой на заразените през последните две седмици. И още нещо утре ще се обсъжда с личните лекари, с Асоциацията на общопрактикуващите лекари във Варна. Ще се обмисли варианта дали и как точно да бъдат направени зелени коридори при тях, за да могат да се обслужват пациенти с симптоми на COVID-19, така че те да нямат контакт с останалите пациенти, които отиват на преглед при своите лични лекари. Това е от колеги. Благодаря ти, Нивелина. Нивелина Нягова за ситуацията в Варна. Сега отново се отправяме към Пловдив. Готови ли са хотелите в града да приемат болни от коронавирус, след като министъра на туризма призова точно за такава конкретна помощ представителите на бранша в цялата страна? Галена Паскова се включва на живо по темата.
Предполагам, че има звук. Галена, имаме звук. А, ето и картина. Галена, здравей. Ти си. Здравей, Мариана. Добър ден и на зрителите. Да кажем, че ние сме в един от големите хотели в центъра на Пловдив. Разбира се, както в други градове в страната, така и хотелиерите в Пловдив също откликнаха на призива на министъра на туризма. Имаше и среща. Да започнем от тук. Каква е готовността на хотелиерите в Пловдив да поемат хора, които са засегнати от COVID-кризата. Това ще разберем от моя събеседник Еньо Енев, който е председател на местната структура на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Здравейте, господин Енев. Здравейте. С така тази подробност, че вие ми споменахте, че всъщност се насочвате към хора и по-скоро семействата на засегнати от коронавируса. Сега, аз като заместник-председател на Българската асоциация на хотелиери и ресторантьори, не можах, разбира се, да взема лично участие в срещата с нашата министърка, но председателът и другите колеги присъстваха и веднага се отзоваха на призива хотели да се отзоват за настаняване на хора, които се нуждаят, засегнати по някакъв начин от COVID-19. Ние добре разбираме ролята на нашия бизнес и се стараеме винаги да бъдем в полза на обществото. Така че откликнахме моментално в рамките на един час. Вече имаше почти направена стратегия. Първите хотели от по-малките градове се отзоваха. Веднага след това стартираха заявки от Черноморието. Ситуацията в Пловдив. Ситуацията в Пловдив, знаем, че тук туризма е на така високо ниво развит. Вярно, че корона кризата също оказа влияние, но при вас ситуацията в момента. Вашите колеги едини ли са, че трябва да се включат и да помогнат? Разбира се, аз мога да говоря само от името на нашите членове, които не са малко. Но при нас ще нуват едни от най-големите хотели в град Пловдив, за което, нали, е много радостно. Те веднага откликнаха и казаха, че са готови за посрещане на такива хора. Но има една малка подробност. Чакаме втора среща с министър Николова, за да може да се изяснят параметрите по какъв начин и как ще бъдат настанявани тези хора. Обслужващ персонал, дезинфектанти, евентуално транспорт, линейки и всичко останало, за да могат да се изчистят детайлите, за да няма по време на настаняване на такива хора, да няма катаклизми. Тоест, може би говорим тук за смесване на потоците. Нека да се насочим сега. Ето, това е може би един от входовете на конкретно този хотел. Точно така. Така, вие няма как да смесите туристи и посетители, които идват тук, с други граждани, които са засегнати от болестта. Какво правите? Колко време ще имате, за да реагирате? Тук говорим вече за хотели, които ще бъдат изцяло предоставени за тази услуга. Няма да има в хотелите, нали, хора, които по някакъв начин са засегнати от COVID-19 и хора, които са дошли за да пренощуват или на почивка. Ние ще се постараем в тези хотели да има само такива хора, които действително имат нужда от престой по този начин, както говорих преди малко. Много ваши колеги, така чух и от други градове, за които вие споменахте, че вече са откликнали, казаха и нещо много важно. Логично е, в един хотел виждаме колко много са меките мебели, т.е. това обаче е доста неприложимо в условията на една болнична стая. Как ще реагирате? Т.е. това оборудване, това обзавеждане, доколко ще бъде адекватно за нуждите на един пациент, така да го кажем? Истина е, че тази тъкан се поддържа по-трудно, отколкото, нали, твърдата повърхност. Дезинфекцията е по-трудно, това е най-важно. Да. Но смятам, че няма да е проблем, защото вече сме се свързали с фирма, която ще ни предостави УВ лампи, които убиват микробите в помещенията, без да е необходимо, нали, да бъдат празни от хора. Те не вредят на хората, просто убиват само бактериите. Плюс това, по-големите ни хотели са снабдени с уреди, с пара под високо налягане, с които дезинфектират. Тези хора, които ще бъдат настанявани, те няма да имат място, кой знае колко, по фуетата. Ще си бъдат по стаите, карантинирани, там ще се предостава храната. Така че помислено е в тази посока, но разбира се, след разговори с правителството отново, като се изяснат параметрите, вече ще бъдем абсолютно ясна концепция, за да
може да предложим и това, което предлагаме. Въпреки че предстои втора среща, вие казахте с ресорния министър, съответно и вице-премиер Марияна Николова, но може би вече сте задали и умисляте вашата теза, т.е. за чия сметка ще бъде всичко това? За сметка на хотелите ли ще остане нощувки, т.е. докато човека има нужда от обгрижване, храна, споменахте вие. Т.е. каква е вашата позиция? Нашата позиция е, че първо трябва да изчакаме разговора с министерствата, за да може да се изнесат параметрите. Аз от моя гледна точка не бих казал, че хотелиерите би следвало да поемат тези разходи за своя сметка, защото няма никакъв резон в това нещо. По-скоро министерствата между тях си трябва да се изяснят кой и по какъв начин трябва да поеме престоя и заплащането на тези хора, нали, към хотелите. Ако трябва да направим един поглед, ситуацията до момента, знаем, че потърпевши също са много и хотелите, и ресторантите. Вие до момента успявате да останете с отворени врати, казвате, хотелите в Пловдив работят, но на каква цена? На много ниски обороти, мога да кажа. Няма го този клиентопоток, както беше, нали, миналата година, независимо от това, че Пловдив е един туристически град и вътрешният туризъм в Пловдив е бил винаги на високо ниво. Голяма посещаемост, богати програми, нали, културни и всякакви други, но тази година се наблюдава един огромен спад. Мога да кажа, че стария град е почти мъртъв, няма кой знае какви туристи, но независимо от това, хотелите успяват пак да работят и то благодарение на помощта от държавата. Нали, всеки хотел и ресторант ползва помощите 60 на 40, 80 на 20, зависимост от каква схема. Така че все още държим. Споменахте ми, че сте в постоянна връзка. Всъщност, вие сте изследване на организацията, която е за Европа. Каква е ситуацията и в крайна сметка как бизнеса може само да си помогне и съответно да бъде полезен и за държавата? Визирам това, което предстои да се случи, да отворите врати за хора, които са засегнати от коронакриза. Сега тук е място да кажа, че Бехиря е единственият пълноправен член на Hotrec. Това е най-голямата европейска организация на хотели, ресторанти и кафенета. И ние поддържаме, да ни кажа ежедневно, но всяка седмица имаме сводки от Европейския съюз, коя страна какви рестрикции, нали, предлага, как се движи там туризма, какви мерки от правителството за подпомагане. Така че тази информация, която имаме, бихме могли да я предоставим и на кабинета, и на наши колеги, които да се възползват и да помогнем и за по-скоростно излизане от кризата. Но мога да кажа, че в туризма всеки трети човек по изследване на Hotrec и на Европейската комисия е зает по някакъв начин в туризма. Така че ако, не дай се Боже, туризма се срине, оттам насетне поверигата не ми се мисли какво ще се случи. Толкова много отрасли ще загинат, толкова много фалити ще има. Но по изследване на Hotrec също е така на 100% ясно, че финансирането в туризма ще помогне за най-бързо възстановяване на нивата преди кризата. Така и последен въпрос, господин Енев. До момента, в условията на пандемия от коронавирус, какви предохранителни, въобще предпазни мерки, ще ви помоля да си изключите телефона, който и да звъни, ще има още минутка търпение, какви предпазни мерки се вземат в хотелите в Пловдив? Дезинфекция, всичко, което е нужно, накратко. Сега, тук мога спокойно и категорично да кажа, че 1,5 милиарда туристи са прилетели през летищата и са посетили различни дестинации, в това число и България. В България към момента, от началото на годината, в хотели и в ресторанти, няма нито един доказан случай на заболял от COVID-19, което ще рече, че нашите мерки са изключително високо ниво. Говорим и за Пловдив и така да разбира се. Разбира се, Пловдив е, нали, част от туризма в България. Мога да кажа спокойно и съвсем отговорно, че в хотелите и ресторантите на град Пловдив
дезинфектантите и мерките за сигурност са на изключително високо ниво, дори на много по-високо ниво от някои от болниците. Нека така да завършим. Благодаря ви. Това е, Мариана, както разбрахме към този час, всички представители тук на хотелите в Пловдив са готови и се подготвят както и за нова среща с министъра на туризма, за да се уточнят всички подробности, така и да помогнат в създалата се ситуация, за да излезем по-бързо от това заболяване. Да, благодаря ти, Галена. Отзад се виждаш, между другото, ти все още даваш интервю. Ако се чуят нашите зрители защо е така, това е така, защото има забавене на сигнала и важи за всички телевизии. Благодаря от сърце, Галена, за това пряко включване. Толкова по темата COVID, COVID поне до 6. Ето какво още ще видите в предаването. Едно от най-опасните кръстовища във Варненско вече е кръгово. Ще намали ли това инцидентите? Ще поставят ново осветление на крайбрежната улица в Бургас. Часовниковата кула в Благоевград с уникален механизъм и точно за това затворена за туристи. Към Facebook страницата ни, където има хубави зрителски отзиви за кампанията Храна в кутия. Цитирам Ивайло Иванов. Много добра идея, успех. Пожелавам, съществува някакъв предразсъдък, обаче свързан с липса на пари. Ако си носиш храна от вкъщи, което е много грешно. Аз също често си нося на работа кутия с храна. Просто защото са ми омръзнали всички сандвичи и пици, които се продават наоколо. Опитайте да влезете с тази кампания директно в училищата, за да се промени този стереотип и децата да нямат притеснения. Това ни беше намерението, но в момента сме ограничили този си порив да влезем в училищата по обясними причини – пандемията. И още едно мнение, пак изказано във Facebook страницата ни от Вероника Георгиева. Подозирам, че това е онази прекрасна Вероника Георгиева от Благоевград, която ни покани в дома си и ни показа как готви здравословно за децата си. Всеки ден приготвяме дъщеря ми вкусна и здравословна храна за училище. Лошото е, че в началото имаше деца, които и се подиграваха за това. Хубаво е да има такава кампания, още казва Виктория. Във Facebook страницата ни имаме и сигнал за зоопарка в Пазарджик относно лошите грижи за животните там, според сигнала. И вижте снимките, които са ни изпратила конкретно една наша зрителка, Ади Асенова, мисля, че се казва тя. Според информацията, всъщност лъвицата е възрастна. Поради тази причина няма апетит, а и вероятно страда за загубата на своя другар и брат, който е починал наскоро, лъва. Публикувайте, изпращайте сигнали, пишете ни в месенджер. Фейсбук страницата е средство за комуникация между нас. Директно, бързо, лесно. Средство за обратна връзка, което да получим от вас, нашите зрители. И да направим репортаж и да откликнем на информацията, която ви е нужна. Или дори да помогнем и да решим случаи и проблеми в населеното ви място, както неведнъж сме прави. Сега към Варна. Едно от най-опасните кръстовища във Варненско, където през годините загинаха много хора при тежки пътни инциденти, вече е кръгово. То се намира край Аксаковското село Долище. А дали това е ефективна мярка, това ще разберем сега от Силвия Русенова, която предава на живо. Силви, здравей! Здравейте, здравейте, ние се намираме точно на кръстовището край село Долище. Към този час е доста тъмно тук, но в крайна сметка в момента кръстовището вече е с кръгово движение. Това кръстовище е с печална слава и дори беше наречено кръстовището на смъртта. Много шофьори, както и на близки, на загинали тук на това място, а те никак не са малко, искаха наистина да се вземат сериозни мерки тук. Да бъде поставен светофар беше едно от условията. Другото беше да бъде кръгово движение. Крайна сметка, така и стана. Движението тук е кръгово, още веднъж казвам. Но дали това е ефективна мярка? Затова сега ще говорим с Христо Димитров, който е от Българската асоциация на пострадали при катастрофи. Здравейте, господин Димитров. Кажете ми, според вас сега в крайна сметка, това ли е нещото, което трябваше да стане тук, за да се обезопаси това място? Поздравления, най-после направиха някакво съоръжение. Както ви казахте, за съжаление толкова много жертви в миналото и ранени.
Преди малко чухте, вече имаше и забележки и критики от хора, които са, вече са претърпели леки инциденти на това кръгово. Предполагам, че има довършителни работи и ще бъде в по-добър вид. Наистина хората сериозно бяха възмутени, но все пак аз мисля, че ще има някаква голяма полза. Да се надяваме, че ще намалеят катастрофите. Тук само да припомня, че един от наистина зловещите случаи е от пролета на 2015 година, когато тук намериха смъртта си две момичета и едно момче, а други шестима бяха ранени. Обаче виждаме, че към този час тук е доста тъмно. Дали не би трябвало да има примерно осветление? Нещо още да се направи? За осветление не точно, но ви чухте забележката от хората, които спряха, че знака, който е изведна път с предимство, е на много голямо разстояние от кръстовището и реално влизат с голяма скорост. Може би още и маркировката не е до изградена както трябва. Разбрахме, че има няколко инцидента, са навлезли през тия високите бордюри на кръговото, са навлезли вътре в самия кръг. Да се надяваме, че всичко ще се изчисти, но предполагам, че ползите ще бъдат много-много. Бъдещето ще покаже в най-скоро време. Дано да няма вече такива тежки инциденти, както в миналото. Силви, дали има знак? Нека сега да припомним и как изглеждаше кръстовището тук. Дали има знак за дали кръгово? Има знак? Да, Мариана? За кръгово. Дали има знак за кръгово? Защото господина каза, че има знак за път, излизане на път, да, спреди, има който знак трябва за... да се премести. Но очевидно, щом се качат върху бордюрите, явно не се ориентират, така... че следва кръгово. Въпрос от студиото. Защо шофьорите не се ориентират, че има тук кръгово? От пъти, по който ние минахме, имаше знак, че има кръгово, но не знам от другите пътища какво е положението. Да, има и метални ограничители на скоростта, които стряскат шофьорите, ако влязат с по-голяма скорост. Предполагам, че това е навика на тези, които не са минавали още през това кръгово и не знаят, че е изградено. И каза и един от господата, които спряха, че се движат с много голяма скорост. С 110 км са навлизали в, преди кръстовището и трудно спират. И може би оттам ще бъдат проблемите в началото. Добре, нека да видим все пак как изглеждаше това кръстовище преди месеци и какво мислят шофьорите за направата тук, движението да бъде кръгово. Само преди месеци през кръстовището край Аксаковското село Долище много шофьорите минаваха с висока скорост. Нито знакът стоп, нито предупрежданията за опасност можеха да ги спрат. Дори една от най-тежките катастрофи станала там е от лятото на миналата година. Тогава загинаха две жени, а 14-годишно момче остана дълго време в будна кома. Колко години стана това кръстовище не е обезопасено. Станаха много катастрофи, има около умрех тук. То е по внимание на човека, все пак трябва да внимава. Има знаци, хората постоянно слагат знаци, високата скорост. Ние сами като не се пазим, няма кой да напази по принцип. Откакто кръстовището е кръгово, шофьорите са по-спокойни. Видавал съм преди, но естествено, сега е по-добре, по-хубаво. Почти през ден, през два минаваме от тук. Така по-добре ли? Ами да, изключително по-добре, но има още какво да се направи, да се... да оправи. Изцяло да се асфалтира до края, платното не е завършено. Според мен е някакво осветление да има, поне в началото хората още не знаят, минават, доста е тъмно. Това не е единственото обезопасено трасе през тази година край Варна. Кръгово кръстовище беше изградено и на пътя Варна-Златни пясъци в района на местността Долна Трака. Мястото също беше регистрирано като рисково заради честите пътни инциденти. И така, нека само да кажем, че тук има още едно рисково място, което е съвсем близо. Господин Димитров сега ще ни каже. За селото кръстовище също опасно като това. За разклона за село Въглен, надяваме се и в скоро време там да се вземат мерки и да има някакво съоръжение.
Така, чухте следващото кръстовище за село Въглен. Там също има необходимост да бъде обезопасено. Дано властите да си свършат наистина бързо работата и там, за да не стават такива чести, тежки инциденти с загинали и пострадали. Дано, Силви, ние можем да обещаем едно, че ще ги следим. И поздравления, за да ни упрек на това, че не отчитаме хубавото сторено. Поздравление за това, което е направено до село Долище. И сега за рядък случай. Жена зад вулана, нов градски транспорт. Единствената в Благоевград. Тя е красива, лъчезарна и усмихната с заразяваща усмивка, която личи дори и под маската. Деси Малинови оператор Димитър Балджиев ни срещат с нея сега. Илияна Христова е омъжена с двама студенти и 25 години споделя семейното щастие със своя съпруг. От година и половина обаче споделя с него и работата, като става автобусен шофьор на градска линия в семейната фирма за превози. Отделно шофирам понякога заедно с съпруга ми, когато тръгваме на екскурзии. Аз съм втори шофьор с него. Трудна е, не мога да кажа, че е лесна професията, трудна е. Но след като изкараш курса и си така подготвен психически, винаги можеш да тръгнеш и да започнеш да работиш тази работа. Илияна казва, че автобус се кара по-лесно от кола, но за това пък отговорността е много по-голяма. За днес имам 6 курса. Плътни, с по 10-15 минути почивка между курсовете. Знаете ли колко спирки има? Знаете ли ги вече на изуст? О, естествено, че ги зная, да. Аз съм от година и половина, няма как да не зная спирките. Познавам и редовните клиенти вече. Моят маршрут не е по пътя на автобус на линия номер 2, но с удоволствие бих се возила при този шофьор, при тази красива дама. И сега ще попитам Илияна, как реагират пътниците, като видят, че ги вози дама? Ами вече свикнаха. В началото се изненадваха много, когато видят дама шофьор на автобус, но вече в града хората ме познават, така че не се изненадват. Предполагам, че има повече положителни реакции. Повече положителни реакции има, да. Да. Приятно ли е да ви вози такава красива дама? Да, много. Много е приятно. И е много лъчезарна и усмихната. Забелязахте ли, че ви вози дама? Да, още първи път, да. Каква е разликата? Като мъжете, също той. Карат си внимателно, хубаво. Споделяни и за трудните моменти в професията на автобусния шофьор. Един от тях са пиковите часове и невъзможността сега заради маските да вижда ответната реакция на пътника. Уморени ли са, изтощени ли са, стресирани в днешно време? Какво забелязвате? По-скоро са стресирани в днешно време пътниците, да. По-скоро са стресирани. Мислите ли, че отново може да ги виждаме така с усмивка, не толкова замислени, ще дойде едно такова време? Мисля, правите ли? Да. Мисля, да. Аз вярвам в доброто, така че ще дойдат по-добри времена и всичко ще се оправи, ще бъде така, както трябва да бъде. Да свалим маските и да ги виждате вашите пътници с усмивка, да се качват и да слизат? Естествено, да. Готова съм и аз да си сваля маската, да си покажа усмивката. Въпреки това, дамата зад вулана е убедена, че не би избрала друга професия, защото по този начин подкрепя не само съпруга си, но и семейния бизнес. И на финала може ли да помолим за зрителите на България 60 минути, но все пак да видим хубавата усмивка? Благодаря ви. И аз ви благодаря, лек път. Всичко добро и на вас. Илияна Христова, единствената жена в Благоевград, шофьор в градския транспорт, ни разкрива, че пътниците също я изпращат с усмивка и мили пожелания, въпреки маските. Расте броят на електрическите автомобили в Русе. В същото време от 10-те зарядни станции в града работят само няколко. Вижте повече за този тип коли. Последните 2-3 години търговците на електрически автомобили в Русе отчитат ръст на продажбите. В страната ни обаче, в сравнение с други държави, собствениците им все още се броят на пръсти.
Първо, те наистина са едни хора, които са по-иновативни, хора, които имат малко по-разчупен начин на мислене. А втория тип клиенти е тези, които изминяват доста градско, като шофиране, като пробег, които използват паркоместата, това, че е безплатна паркинг зоната. Тодор Гечев си е купил електромобил преди година и половина. Причините били няколко. Екологичен е, зарежда се за няколко лева, паркирането в града е безплатно. Това е новост, аз харесвам новостите. Безспорно, експлоатационните разходи на този автомобил са пренебрежимо малки в сравнение с всеки един друг конвенционален автомобил. Не дължите данъци, ако карате електрически автомобил. Не почти нямаме никакви разходи за смяна на консумативи, масла. Но у нас да притежаваш електрически автомобил си има и недостатъци. В другите страни покупката им се субсидира от държавата, а освен това те първа се изграждат места за зареждане. Най-близката станция до Русе се оказва в румънския град Гюргево, а там от години има и закон, подкрепящ купуването на екологични превозни средства. Всеки собственик, нов собственик на електроавтомобил е дотиран от държавата между 10 и 11 хиляди евро. Аз лично, когато се редих да си купя мой електроавтомобил, до мен имаше румънци, които за мое нещастие плащаха с 20 000 лева по-малко за същия този автомобил. Другото, което на мен ме спира да променям автопарка на фирмата, е, че в крайна сметка този автомобил се води лек автомобил и дори не можем да му ползваме данък. Информация за зарядните станции, както у нас, така и по цял свят, вече може да се намери в няколко международни сайта. В България обаче недостатък си остава разстоянието между тях. В Русе станциите са десетина и то само на частни фирми. Община Русе преди 3 години беше изградила няколко, но те не работят. В момента извършваме една проверка за състоянието на станциите. Знам, че две от станциите работят. Инвестициите за бързо зарядни станции в момента са сериозни. Стойността е между 20 и 40 хиляди евро за брой. От гледна точка на възвръщаемост на този етап не можем да говорим. Повечето от собствениците на електромобили са намерили вариант да ги зареждат в собствени бавнозарядни станции. Към бързозарядните интерес проявяват българите предимно, когато пътуват междуградско, както и чужденци. Преди локацията ни, която знаете, край Дунавски град, предимно румънци минаваха. Също така имахме клиенти от Дания, от Швейцария. Освен към електромобилите, расте интересът и към електрическите мотопеди. До момента в Пътна полиция Русе са регистрирани 21 електроскутера. Крайбрежната алея на Бургас съвсем скоро ще заблести в нова светлина. Буквално. Започна монтажът на нови осветителни тела, но повече за ремонта ще разберем от Давид Сокнаров. Здравейте! Крайбрежната алея в Бургас, която започва от тук, в началото на северният плаж Бургас и стига чак до моста, е близо 2 км. Съвсем скоро тя ще грейне, тъй като тук ще се монтират над 70 нови осветителни тела. Освен, че тук ще стане по-светло, ще стане по-сигурно и по-модерно. Защо? Вижте! Едно от любимите места за разходки в Бургас скоро ще привлича посетители през нощта, тъй като ще бъдат монтирани общо 71 нови осветителни тела, които ще направят крайбрежната алея още по-атрактивна. Паркът се представлява абсолютно нови стълбове с ново трасе, защото все пак старото трасе е доста компрометирано, няма как да се използва. На нови местоположения ще бъдат на лампите, където да бъде по-добра осветимост на алеята и за гражданите, с енергийно ефективни осветления, също така, което направихме между квартал Сарафово и Солунците. С самите стълбове са с от анодизиран алуминий, т.е. доста по-добри характеристики в гледна точка на атмосферните условия от морето. Не ръждясват, не се окиселяват много добро. И самите осветители ще бъдат с 10-годишна гаранция. Именно добрата материя е едно от най-важните условия, тъй като сегашните лампи са вече ръждясали и изгнили. Невъзможно е и почистването на стъклените куполи около крушките, което допринасило до некачествена светлина. Освен по-светло, на крайбрежната алея ще е и по-сигурно. Ще има изградена система за видеонаблюдение. Те са на самите стълбове. Съвсем отделна система. Трасето, просто пускаме други кабели, друго трасе за видеонаблюдение.
Каква е целта му? Може би да наблюдава за нарушители? Абсолютно за нарушители, за сигурността на граждани, защото има доста ситуации, където, както знаете, тази алея преди много години е направена с велоалея, по доста желание на гражданите я премахнахме преди година-две, с целта, че вътре във вътрешна част също има велоалея, се дублират и ставаше едно не много разобойство между гражданите, дали кой има предимство, велосипеди или пешеходци. Около новите стълбове ще бъдат монтирани устройства, които да разпръскват интернет сигнал. Бургазлии също са на мнение, че има нужда от нови лампи и одобряват ремонта. Ако новото осветление наистина тук бъде по-ярко, ще бъде по-добре, отколкото старото. Тук вече се занамариха тези, ако не светят, няма толкова с много яркост, но иначе лятото се разхождаме и постоянно е добре. Разхождате ли се вечер тук в Морската градина? Да. Тъмно ли беше до сега? Да, беше тъмно. Тоест има нужда? Да. Еми, мисля, че е хубаво да направят по-хубави, по-силни лампи. Често разхождате ли се? Да, да. А лятото, когато се стъмни, но все още хората са навънка, тъмно ли е? Спомняте ли си? Не ми е правило впечатление особено. Предполагам, че стане по-хубаво. Смятам, че до известна степен беше тъмно, но всъщност самите заведения осветяваха цялата тази алея. Но смятам, че трябва, нужно е да се поставят осветления. Започва поставянето на 71 нови лампи, които освен, че ще светят, ще пръскат и Wi-Fi. Какво мислите за идеята? Ами, идеята е добра всъщност. Стига самия Wi-Fi да е добър за гражданите на града. Използвате ли интернет? В смисъл, не вашия, ами да искате. Да, налагаме се да използвам интернет. Все пак 21 век. Нормално е хората да използват интернет. Очаква се ремонтът да бъде завършен до края на тази година или в началото на следващата. Но от общината гарантират, че до лятото новото осветление вече ще предава нова визия на крайбрежната алея. България в 60 минути продължава след малко, така че ще се видим тук. Ето ни отново, за да ви разкажем за напълно запазена амфора, която беше открита за първи път по време на разкопки в очертанията на крепостта Сексагинта пристав Русе. Освен нея са намерени фрагменти от други два съда, както и 84 монети от периода на Римската империя. Вижте повече. Намираме се на територията на военния клуб, където по време на реконструкция на летния театър строителите се натъкнаха на архитектурни останки от крепостта Сексагинта пристав. С нас е археологът Никола Русев, от когото ще разберем какво наложи спешната им намеса. Тази намеса е предизвикана именно от строителството и тъй като има разпоредби, на които ние се подчиняваме, именно един протокол министъра на културата от 2007 година, въз основа на който всички строителни и изкопни дейности на територията на крепостта, която днес попада основно в двора на военния клуб, трябва да бъдат предшествани от спасителни археологически проучвания. И такива осъществихме. Какво открихте? Значи, направени са два големи изкопа, в които да бъдат заложени основите на носещата конструкция на новата козирка на летния театър, в които очертания ние работихме. В един от изкопите успяхме да проучим изцяло сграда от римската епоха, по-точно от 3 век, а в другият изкоп попаднахме на останки от други две сгради, които са малко по-късни, от 6 век най-общо, и те са вкопани в още по-ранни пластове от началото на 4 век. На какви находки се натъкнахте? Находките са изключително разнообразни. Естествено, обикновено най-много са монетите, но имахме възможността да и късмета, нали, да попаднем на една цяла амфора, на още няколко счупени на място, които обаче в последствие бяха почти изцяло реставрирани и възстановени, имат експозиционна стойност. Как тези нови открития допълват това наученото от вас за крепостта и за нейния бит? Възможността да работим тук трябва да се оцени много високо, защото тази зона специално не са провеждани до сега разкопки. В началото на 60-те години на миналия 20 век, когато е изграден летния театър, всъщност е унищожена голяма част от останките на Сексагинта пристав.
и ние не знаехме въобще какво всъщност се случва тук. Не ни е ясно и къде е крепостната стена, северната крепостна стена наобщо на Сексагинта Приста. Тези разкопки показват, че тя е още по-настрани, т.е. все още сме в нейната вътрешност. И другото е, че има останки от римската епоха, т.е. хълма, на който е била изградена Сексагинта Приста, е бил заселен още през римската епоха. И още по-ранни материали имаме дори от втори век преди Христа, което е свързано с един ямен тракийски комплекс. Кога експонатите, които сте открили, ще бъдат изложени за широката публика? Първо, както винаги, трябва да минат през ръцете на реставраторите. И това е сравнително дълъг и сложен процес, но обикновено в началото на следващата година ние ще можем да направим своята документация, да подготвим най-интересните екземпляри, които са евентуално подходящи за по-широка публика. Иначе за нас всичко е интересно и важно. Разбрахте, всичко интересно и важно, което е открито тук, а иначе комисия ще решава каква ще бъде съдбата на намерените архитектурни останки от крепостта. Сега ще ви разкажем за една от емблемите на Благоевград – часовниковата кула, която до години наред е отброявала всеки кръгъл час с камбанен звън. Днес паметникът на културата е затворен за туристи и отвътре може да се гледа само отвън, заради изключително редкия часовников механизъм, който лесно може да бъде повреден от недоброжелатели. Екипът ни обаче успя да влезе и да заснеме, вижте. Часовниковата кула е построена преди повече от 150 години, а майстори са и местни зидари. Сградата е внушителна с размерите си, цели 17 метра е и се извисява над града, сякаш го закриля. Спецификата на архитектурата е, че тя е изградена като бойна кула от каменна зидария, която в горната част, където се намира самия часовников механизъм, е с дървен кьошк и завършва с островърх куполен свод. През епохата на Възраждането, построяването на подобен тип коли е било символ на богатството на местните жители. Мястото, на което е изградена в Благоевград, също не е случайно. В близост е била баня с минерална вода и всеки дошъл е чувал камбанения звън. С необходимостта на пазара на градската чаршия, където са занаятчийските работилници и малките дюкянчета, да се регламентира лоялна конкуренция. Тоест работният ден за всички да започва и да завършва по едно и също време и това време да бъде ознаменувано с звъна на камбаната от часовниковата кула. Часовниковият механизъм е истински шедьовър за времето си, защото с точност и прецизност отброява всяка секунда. Това, което я прави специфична, е часовниковият механизъм, защото той е изграден от майсторите от село Горно Броди-Серско. Това са трима майстори от фамилия Димкови. Те са майстори на часовниковите механизми на много коли през Възраждането и са специализирали в това отношение. Това са Георги, Димитър и Атанас Димкови. През годините уникалният механизъм много пъти е бил ремонтиран и днес за него продължава да се грижи човек, който всеки ден го навива, за да отчита времето и да не подвежда хората, които са свикнали да му се доверяват. Макар и вече да нехти камбаненият звън, жителите помнят легенда за силата му. Турски бей отвлякал българска девойка от село Българчево и тя останала да живее в неговия харем. Когато тя много се е притеснявала от звъна на часовниковата камбанария, защото той напомнял нейния български происход, поне така разказва легендата, когато тя забременяла при едно от позвъняванията на часовника, тя направила спонтанен аборт, загубила бебето. Бея бил много ядосан, взел пушката си и стрелял по часовника. Казват и до днес възрастни хора, че се виждат пробойните от неговата стрелба. Реставрирана в автентичния си вид, кулата с уникалния часовников механизъм продължава да ориентира хората не само за ангажиментите им, но и тези, които не бързат за никъде. И сега
По часовник е време да сложа край на това предаване. Изтекоха ни 60-те минути. Преди това обаче искам да поздравя специално онези най-верни наши зрители, които ни пишат във Facebook страницата, че чакат да станем България в 120 минути, т.е. да бъдем 2 часа. И като казах Facebook, пишете ни там по всякакви въпроси, давайте ни сигнали и ни давайте идеи също за интересни репортажи и на мейла 60minutibnt@gmail.com. Такова беше днес предаването. Приятна вечер и хубава седмица!